Болест на Бехтерев или анкилозиращ спондилит е хронично възпалително заболяване, което засяга гръбначния стълб и сакроилиачните стави. Това са ставите, които свързват гръбначния стълб с таза. Болка, скованост и намалена подвижност. Тези симптоми се появяват в началото и могат да продължат с времето. Тя може да засегне и други стави, както и някои органи, като очите, сърцето и белите дробове. Болестта е дълготрайна и има склонност към рецидиви. Причините за появата на болестта не са напълно изяснени, но важна роля се отдава на генетични фактори, особено на ген HLA-B27. Лечението е насочено към намаляване на възпалението, болката и подобряване на функционалността на ставите. Главно място в лечението заема кинезитерапията и рехабилитацията, имайки за цел намаляване на болката, преодоляване на възпалителния процес и сковаността, преодоляване на ограничените движения, на сакроилиачните стави и гръбначния стълб, засилване и укрепване на мускулната маса. Ранната и навременна кинезитерапия е от ключово значение за предотвратяване на бъдещи усложнения и поддържане на качеството на живот. Запазете своя час за консултация на посочения телефон, град Стара Загора.